Лято, море, отпуска, разходителни напитки, летни емоции, почивка. Всичко това, обаче, уважаеми зрители, си има своя край и той идва с настъпването на есента. Много често захлаждането на времето, падащите жълти листа от дърветата така провокират едно такова състояние на депресия, при едни по-малко, при други повече. Как най-бързо обаче да преодолеем тази есенна депресия и да се нагодим от цветното лято към есента и зимата? Това ще научим от психотерапевта Добринка Тотева Горанова. Следващите минути от предаването в рубриката ни Съвети от психолога. Добро утро, госпожо Горанова. Не, веднъж сме говорили за есенната депресия, но тъй като вече настъпва есента, отново все пак да припомним всъщност какво представлява тя? Какво представлява есенната депресия? Така, депресия по принцип това е диагноза. Да. И не всички хора, които усещат тази меланхолия, която настъпва есента, това отпускане, това не е класическата депресия. Това просто са едни такива депресивни моменти, в които много хора изпадат. Когато става въпрос за депресия, там има една цикличност, там вече нещата отиват на клиника и хората би трябвало така да се обърнат към терапевт, за да могат да преодолеят тази депресия, но признаците, които са за това дали отиваме в клиника или това са нормалните такива депресивни състояния, в които не само през есента, между другото и в други периоди от времето можем да изпаднем, но най-вече това се случва есен и пролет. Това са, ако тази депресия продължи повече от 7 до 10 дни. Ако виждаме, че всичко това, което в определени моменти ние сме пробвали и ни е помагало, но сега не ни помага да излезем от това състояние. Ако виждаме, че ограничаваме социалните си контакти, затваряме се в къщи, нямаме желание да излезем, нямаме желание да отидем на работа, нямаме желание да обърнем внимание на себе си, потъваме все по-дълбоко и дълбоко в нас. Това означава, че имаме нужда някой да ни помогне, за да излезем от това състояние. Обикновено, когато сме много-много задълбали, нямаме самоусещане дори за това. Обикновено това се забелязва от нашите близки. Така че близките биха могли да помогнат на такива хора да се обърнат към терапевт. За другата част от хората, които всъщност са в едни такива депресивни състояния, в които изпадат, това, което бих дала като препоръка е да увеличат движението. Няма значение дали това ще бъдат разходки. Няма значение дали това ще бъдат пътувания. Нормално е да изпитваме някаква носталгия към така забързания ритъм на лятото, към емоцията, която лятото ни е носила. Само че есента също може да ни носи емоция. Есента е тази, която може да ни изкара да отидем в гората. Там, да речем, сред природата, можем да видим други неща. Не само морето може да ни зарежда, но планината по същия начин може да ни зарежда и да ни дава така и спокойствие, и една подготовка за зимния сезон. Така че пътуването, движението, нека да се насочим малко повече към консумацията на плодове и зеленчуци, които в този сезон пък са точно най-подходящите за този сезон. Тя просто природата се знае в кой момент какво да ни предложи. И да обърнем малко повече внимание на това, би ни помогнало всъщност да излезем от това депресивно състояние. При всеки човек ли се проявява? Не при всеки човек. Това са хора обикновено, които са по-чувствителни на така емоционалните трусове, на движението, на емоцията. Не всеки отбелязва точно есента като депресивно състояние. Има хора, които казват: на мен пък есента ми допада много и аз се чувствам много добре в този сезон, точно защото той ми носи спокойствие, уравновесеност. Така че усещането, вътрешното усещане на човека е различно. Не е задължително всеки човек да премине през това. Възможно ли е една такава депресия да се задълбочи? Тоест човек да премине. Да премине. Да, възможно е. Възможно е, ако в този момент точно има редица от обстоятелства, които съвпаднат. Примерно, аз съм в едно такова депресивно състояние, но в личен план ми се случи нещо, което така е доста стресиращо за мене. И аз точно в този момент нямам готов механизъм, с който да се справя и да изляза от тази ситуация. И възможно да отключа нещо такова.
пак казах, признаците можете да ги така наблюдавате, ако е по-продължително, ако се задълбочава това състояние. Обикновено се отразява и на съня, примерно трудно заспивам, трудно се събуждам сутрин. Една такава обща тревожност, даже не зная от какво ми е тревожно, но изпитвам това напрежение в себе си. Това вече говори, че тръгвам някъде по-надълбоко и е хубаво да се обърна за помощ. Може би и летните отпуски така също имат пръз в това нещо. След отпуска връщаш се на работа, вече започва есента. Така, не. Верно е, верно е. Само, че нали, когато се върнем от отпуска на работа, е хубаво да се дадеме малко повече време за адаптация, за да можем наистина да влезем в този нормалния работен ритъм и да не ни се отрази толкова сериозно. Тоест да не, така, да не форсираме себе си. Ако може работодателите също да ни форсират, което няма как да се случи. Но пък ние много добре регулираме това с кафе почивки, с разсейване. Той организма сам се го показва. Почваме да гледаме в една точка, не сме точно на работа в момента, до момента, до който се завъртиме нашето колело. Да. И се адаптираме, както се казва. Mm-hmm. Добре, има ли обяснение защо времето, сезоните като цяло могат да влияят така на психиката? Да, има обяснение. Това принципно е свързано с слънцестоенето. Тоест, започва деня да намалява, слънцегреенето намалява. Другото, което е очакването за това, че започва зима. Зимата обикновено е свързваме с сезон, който трябва да се затворим вкъщи, да се навлечем с дрехи, ще ни се намалят социалните контакти, няма да можем да пътуваме толкова много, да излизаме навън. И всичко това на някакъв заден фон у нас тече. И това съответно ни кара да така малко настроението да пада. Тъй, че напълно възможно е, нали, едни такива предварителни нагласи и очаквания за предстоящ студен сезон, да ни накара да се чувстваме малко по-депресивно. Бих посъветвала хората, нека се обърнат и да видят всяка ситуация има и плюс и минус. Обърнете се и вижте пък какви плюсове ви носи. Той е по-студен сезон за вас. Примерно има хора, които казват, аз няма нищо по-хубаво от това навънка да е студено, аз да съм си направила чаша чай, да се завия с топло одеяло и да чета приятна книга. Ето плюса в един такъв, да речем, студен сезон. И всеки може да намери плюсове за себе си и да се фокусира върху тях, а не само в негативното, което носи определен сезон. Тоест малко да изместваме фокуса от негативното фокуса към все пак позитивното. Има хора, обаче, казахме, които не им влияят тези неща. Да. Тях как можем да ги анализираме? Така, това са хора, които обикновено не отчитат външните фактори като фактори, които влияят на емоционалното им състояние. Тоест, те са с малко по-стабилно вътрешно усещане. Фокуса им е обърнат навътре, а не навън. Когато нашия фокус е обърнат навън, ние ставаме зависими емоционално от редица неща, които се случват извън нас. А когато фокуса ни е обърнат навътре, ние почти не отразяваме това, което се случва край нас, т.е. ние наблюдаваме себе си и ако се чувстваме добре, сме окей, okay, вървим напред. Да. Зависи от фокуса, къде точно сме фокусирани. Много стигаме до фокуса. Благодаря, госпожо Горамова, за това гостуване и за така отново ценните съвети и насоки. На следващата седмица ще си поговорим и за лъжата. Да, интересна тема. Лъжата, краката се къси. Много поговорки всъщност има свързани с лъжата. Ще се видим следващия петък с вас. Уважаеми зрители, сега няма да ви излъжа, като ви кажа, че следва афиша с културни събития до края на седмицата, след което и спортната ни рубрика «Спортът на прицел». Останете с нас.